Добър ден на двата отбора. Това е състезанието Скок в бъдещето. Два отбора ще се състезават за много повече от 1 милион. Те ще се борят за честта на отбора и за честта на нашия клуб. Всички ние ще докажем, че ценностите и традициите не са нещо, което сме оставили в миналото, а ще пренесем и в бъдещето. В коя част от картината е, за да могат всички участници от отборите да нарисуват еднакви картини? Намерете в електронната книга, която след малко ще дам на всеки един отбор, разказ от български автор, който сме изучили вече или ще изучим. Служи тук. Да? Тук? Да. Как беше? Двата отбора трябва какво да направят? Да покрият и двете предизвикателства, иначе няма да имаме край на състезанието. Да. Първо не искам, после аз искам. Аз съм представител на регионалния инспекторат, старши експерт по български език и литература. Била съм и друг път в училището по различни поводи, може би сте ме виждали. Също така отговарям за работата по проект Успех и конкретно за училище с професор Иван Миков. Бих казала, че бих отдала предпочитания на отбора на момчетата. Затова